пък един друг, какво е направил един друг българин, когато аз лично смятам за много добър. Пример, Ицо Хазарта, който вчера в пост в Фейсбук разкри, че е дарил заплатите, които е получил до този момент като народен представител за тези 6 месеца. Общата сума е 40 000 лева на домове за изоставени деца. Каза, че предстои да покаже по-подробно как са се разпределили тези финансови средства. Той е поел обучение по английски език на част от тези деца. Някой ще бъде изпратен на творчески лагер на морето. Мен ми хареса също и неговият директен подход и как е поговорил с някой от тях на тема алкохол и наркотици. И наистина човек от неговите среди може по-големи истини да им каже, така че да им повлияе. Аз му се възхищавам на Ицо Хазарта. Смятам, че както Нойзи го беше нарекал веднъж, че той е модерен будител и може по изключително забавен и директен начин да каже големите истини в този живот. Ето сме пример, в който, да, в който един човек, както беше едно време с Стефан Данилов, лека му пръст, независимо от политическите убеждения, независимо от партията, този човек не може да не ми бъде симпатичен през цялото време, независимо от това, къде се намира. Е, такива неща да прави, но така в парламента някои жестове. Да бъде по-добре. Парламентът е по-страшни неща сме виждали. Може би само по този начин ще разберат в парламента. Е, то нещо като малкият принц в парламент. Да. И по-страшни неща са виждали в парламента. Да, наистина, да. И аз за финал искам